Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Асен и добре дошли в нов клип, в който ще играем на Акинатор. Ако не знаете коя е тази игра, също ще бъде доста очуден, но сега набързо ще ви обясна. В тази игра трябва да си запомните герой, който може да бъде реален, фантастичен, от книга, комикс, ако искате от Ben 10 или от Gumball, да знам. Но трябва да си намислите герой и Акинатора ще ви зададе редица въпроси и печелите, ако той не успее да познае героя ви. Ако успее, значи той печели, така че в този клип ще видим дали Акинатора ще познае Сени Пени, т.е. мен. Едва ли ще познае, така че може би ще спечелим, но нека да видим. Предизвикваме го. И освен това, хора, ако сте нови в канала ми и още не сте се абонирали, може да се абонирате, така супер много ще помогнете на канала и ще ви бъда супер благодарен. Но да, нека сега да започваме. Играем ли Майнкрафт? Не. Геймър ли съм? Да. Не игра FIFA. Да, от Балканите съм. Не игра League of Legends. Не съм момиче. Не съм от Сърбия. Не съм от Босния. Да, българин съм. Да, играя Clash Royale. Не играя Clash of Clans. Да, дете съм. Не съм... да знам, Related to Birds. Въобще не съм птица. Да, ютубър съм. Да, имам черна коса. Сега ако пиша да, ще излезе, че съм аз. На практика няма да излезе някой име, някой човек, ще излезе Ю, което е фейл, така че ще пиша много. Не съм едно с Акинатора. Не, всъщност, гледал съм един път не ме с един приятел, така че ще пиша probably. Да. Не съм между 20 и 25. Не носи очила. Да, живея в България. Не използвам фейскам. И да, реален съм. Това е famous ютубър. Добре, по този въпрос, кой да кажа yes? Румбата BE Gaming. Добре, не съм Румбата BE Gaming, обаче сме горе-долу близко. Така че нека да видим, продължаваме. Над 20 дни не. Нямам брат или сестра. Не съм от видеоигра. Опа. Грешка. Отивам на училище, да. Не си говоря само от fuck. Опа. No. Да. Възрастен ли съм? Не. Така. Добре, виплеер. Това може да означава, че ме е намерил. Нека да проверим. Защото виплеерите са обикновено не толкова. By the way, ако някой иска профилна снимка на канала или банер, може да го пита човек, оставил съм един линк към канала в описанието, може да го питате, той направи моите и да. Ето ни отново. Така, нека сега да видим дали е познал. Ферарика 7, оле, това е доста близко между другото, но не съм Ферарика 7, продължаваме напред. Така, дали ще успеем да намерим Сени Пени? Не съм между 15 и 26, да, живея в моята държава, че пиша не, защото иначе ще пише, както ви казвам, Ю. Много пъти излиза така и докато съм търси други хора, винаги излиза Ю, ако отговориш на такъв въпрос с да. Не съм възрастен. Нямам над 100 000 абоната. Някой ден може би ще имам, не знам. Да, носи дрехи. Да, имам две очи, what the fuck. Да, дете съм. И... още един път VIP. Нека да видиме. И... Сени Пени, омага. Значи ми има в Акинатор. Та значи Акинатора позна Сени Пени, Clash Royale плеер България. Добре, явно съм български Clash Royale плеер за винаги и винаги. Така че да, това беше от клипа. Може да оставите в коментарите идеи за следващите клипове на Акинатор, кого да търсим. Дали ще може с някои от вашите предложения да го победим. И освен това, съжалявам за краткия клип, просто не очаква се, но толкова бързо да ме намери. Така че да, сега ще натиснем Yes. 20k. Така, let's play again. Добре, както и да е, тук има някакви награди. И между другото, очаквайте утре клип на Fortnite 2 в 2 до Blitz там. Ще бъде много диво. Очаквайте и клипа. И ако ви е харесал все пак този клип, може да оставите лайк, ще ви бъда супер много благодарен. Можем ли да ударим 500 лайка? Едва ли, но все пак вярвам в вас и мисля, че ще успеем. Освен това, ако сте нови в канала ми, пак повтарям, може да се абонирате. Така много ще помогнете и ще се видим в следващия клип. Аз бях Асен и чао, peace. И между другото, явно 17 човека са ме играли вече. Вау, това е яко. Така.